Днес сме 23 януари 2021 година. Намираме се в края на Черниче. И интересното днес е, че отново наблюдаваме този феномен. Река Сушичка, която идва от Връхогряк на българо-македонската граница и минава и тук надолу и се вклива в Струма преди гърбото на Кресненския провол. Дели валежите. Виждаме, че към връх Пирин вали Кресненския провол вали. Ето я река надолу. При нас не вали. А от другата страна на реката вали. Ето към Крупничката планина също вали. От границата до река Струма за всичка река се получава едно разделение на климата и от реката на юг вали, а в северна посока не вали. И такива работи се получават точно в нашия район, 10 до 900 метра от 290 до 300 метра над морско ниво. Струма е тук долу под нас, а в близка далечина се вижда и цяло полето, а над него е планината Пирин, но Пирин горе на върха не може да се види, защото е в облаци и в дъжд. От тук на юг вали, на север не вали. Много интересна температурна зона. Сега не може да видим Връхогряк, защото е скрит в облаци и мъгли. Но виждаме реката, която идва от там. Точно тази Сушичка река дели Вахина планина на север от Малишевската планина на юг. Това са последните хребети на Крупничката планина, които се явяват крайния дял на Малишевската планина. А това е река Сушичка. Сега приятна вечер.